Здрасти, Веси. Здравейте, аз съм Веселина. Занимавам се с екскурсоводство от повече от 16 години. Идваме със Северна България, близо до карстовия извор Златна Панега. Едно любимо мое място – Златен парк. Уникална архитектура, която е заимствана от стила на Гауди в Барселона. И използва ломените на местността, т.е. направени са от камък къщи, които се сливат с природните форми на релефа и много добре се съчетават с целия пейзаж. Тук в областта, кое ще видим Областта има днес? много карстови извори, много пещери, като нашите основни точки ще бъдат скалния манастир от 13 век на Свети Никола. Също така ще направим един хубав преход от 6 км. Геопарка Златна Панега. И след което ще посетим една от най-известните пещери в България, очите на Бога, пещера Пролог. Така че ще бъде много интересно изживяване, като ще пренощуваме в обновения и уникален хижен комплекс Национален пещерен дом в стаята с скалата. Уникална по рода си не само за България, но и за света. Всъщност е издълбана в скалата. И ето ни сега на скалния манастир Свети Никола. Това е манастира Свети Никола Глигора, който датира от 13 век, именно от когато датира Боянската църква в София, построена по времето на цар Константин Тихасен и царица Ирина. Кой е изографисал? Боляринът монах-учелник Доброслав построил манастира за здравето на децата си. Първият игумен бил Данаил, който можете да видите на снимката на фреската вдясно. Черквата е била изписвана 2 пъти в различни периоди. Така, 1350-та. Чакай, това е 14 век. Значи изографисана 1 век по-късно. А втория слой е от 17 век. Ти да видиш. Така. Паметници на познания за българите през средновековието. 147 стълби, пише. Майко, хайде да. Той човека ми погледна обувките. Сега това е по средата на 147.
те рилски. Те го свързват. Малко по. Виж, топъл извън. 12,8. На Панега е осеяна с много мостове, като първия мост е моста на любовта. Преминахме вече през него. И сега преминахме през моста на късмета. За 2025-та това ни е късмета да тръгне. Късметът е част от плана. Айде сега вече е моста на целувката. Има ли някакво степенуване? Късмета е към целувката. Леле, какви сте бели обувките. Това са ми обувките за кал. Е как? За кал. Защото на някои места кълта е бяла. В Британия, във Франция е бяла кълта и там като ходиш и ти стават бели обувки. Значи сме в точното време на това място. Да. Колко е тихо. Само самолет се чува. Някоя гарга. Тук е много красиво. Сега ще минем пътеката покрай скалите, която ще ни заведе до трите малки пещери. Ами ето една друга гледна точка. Зимно-пролетна. Ето тук вече може да видиш цвета на водата. На слънце. Ето тук отрази небето и морето. А гледайте каква е чиста, където няма право да се движим. Кристал. Направо може да пиеш от нея. Сега едно сме на преход на фьордите в Норвегия. И там е такава водата, чиста, кристална. Тук е забранено да къпате. Нали знаеш да се те рилски как влизат? Да. Българите тук са се запазили от турците, защото са имали къде се крият. То направо това е цяло чудо, как за 5 века не са ни претопили, но действително сме имали голям късмет, тъй като българите са отговаряли за снабдяването с храна и дрехи на турската армия, което им е дало известни привилегии и благодарение на което са натрупали доста голямо имане, станали са заможни и оттам вече тръгва цялото българско възраждане. Те като имат пари да го изкупят за самостоятелна българска църква. И да дадат на тези зад граница. И там тръгва свободата. Да, 5 века. Въпреки че повечето богати българи
с империята. И за тях една свободна нова държава им прекратява всички търговски взаимоотношения. Така че в общи линии точно те не са искали да се освободят. Просто местността е толкова хубава, че се разбира от колко години може да е имало тук население. Добре, че са били манастирите. То тук вече има и във втори момент, нали, за как се запазила българската култура в манастирите, които са били центрове на нашата култура и не са били разрушени, понеже имат много силни връзки с Русия и Османската империя не е искала да се меша. Да влиза. Да, и да влиза в конфликт с Русия, именно поради това. И не случайно сме се запазили, понеже все пак не сме дали на руснаците своята религия и писменост. И ето ни в пещерния дом. Малко диско, за да влезем после в скалната стая. Така, ето сега е студиото в скалата. Добре дошли в Национален пещерен дом! Това е студиото в скалата. Погледнете. Има ли някъде такова нещо? Никъде по света няма. Поне в България друго няма. Сега ще видим гледката. Вау! Добре. За къде се намираме? Намираме се в долината на Луковит до геопарк Златна Панега. Аз ще питам да разкажеш малко за себе си. Как реши да дойдеш и да се занимаваш с това? Ще мога да кажа малко за себе си. Виктор Дуков се казва. Значи аз съм в България, цял живот съм живял в чужбина, в Израел, в Франция и сега се връщам. Кога се върна? Години в Китай. Където съм се занимавал с заведения, развитие на бизнеса в тази сфера. И съответно след COVID се Значи, предизвикателствата тук бяха първо, нали, самия ремонт, защото самата сграда не е била поддържана дълго време. Направихме един ремонт, който вече 6 месеца. И ремонт. Въпреки, че има още месеца. След това юли месец пуснахме вече масата с мене, месец Чиграпа, с Чочото. Също видяхме. Знаете с него, да. Също и продължаваме да развиваме. Следващите етапи са Adventure Center, Coworking, още един бар, който ще е най-долу в средата. И така. Как смогваш? Имаш добър екип, на Имаме който екип, разчиташ. който е добър, който се отдава на проекта, харесва. Те са съответно хора от региона и на които им харесва това, че ние развиваме нещо от техния регион. Нещо, което не е било поддържано дълго време.
в самия регион е много известно. И харесва им, виждам, че им харесва, и което създава мотивация за тях да работят, да помагат за развитието на обекта. И Ти тук ли живееш целогодишно? за сега, да, предимно тук. В смисъл между Пътуваш. София и тук, тъй като имам семейство в София. Тоест те не живеят с тебе тук, ти пътуваш. Всички пътуваме. Да. Аз насам или те насам. Но за сега се оправим, тъй като първата година е доста критична, Така като се развива един бизнес, независимо какъв е, специално нали, този. Така че да, повечето време съм тук. Много работа сте свършили. Има ли някакъв определен дизайн, който сте спазили вътре, защото аз ще го нареча еклектичен. Определен дизайн, как да кажа, искахме нали, да запазиме дизайна от миналото с ноти модерно, да кажем. Да? Малко от към дизайн нещата стават в движение, т.е. Нещо ви хареса. ако нещо ни хареса, го правиме. Също така ние работиме и с може да покажете тази сграда. Човека, който е направил тази сграда, също така ни помага и на нас. Българския Гауди. Българския Гауди, точно така. Той ни помага и на нас, както виждате тук. Как е неговото име? Ачо се казва. Добре, супер. Добре, Веси, ти всъщност ме доведе тук, защото беше видяла какво е една стая в скалата. Уникалното на тази хижа не е толкова нейната локация, въпреки че има чудесна гледка. Всъщност стаята с скалата, защото тя няма еквивалент не само в България, но и в Европа. И реално посетителите могат да се настанят в тази стая и да прекарат една незабравима нощ в скалата и да могат да погледнат сутринта, когато се събудят, тази чудесна гледка от балкона на стаята си. Според мен това е нещо, което никъде го няма по света и препоръчвам на всеки да дойде в стаята с скалата. Има нещо подобно, нали, в света. Има нещо подобно единствено в Исландия, но там е създаден спа център в скалата, което автоматично изключва възможността да се спи на подобно място, а биоенергията на скалната маса със сигурност допринася изключително много за качеството на съня. Вече се занимава с бижута и камъни, така че може да и вярваме, освен с архитектура. Това е нещо уникално според мен. Ние сме заснели кадри отвътре. Надявам се повече хора да имат възможността да я видят, защото е приемлива цена. Трябва да може да се развие, според мен, още много подобни красоти, които са уникални за България, и ви поздравявам, защото това е нещо, което никъде не се вижда. Чужбина си се върнал, разработил си го. Чочо и той е бил на различни места. Благодаря за преживяването и се надявам да се видим скоро пак. Чочо, Да. ще може ли да ми разкажеш нещо и за теб? Ти си част от хижата и то не е малка. Може ли да Да, ми доста голяма част от хижата. разкажи ни как реши да дойдеш тук? Реших аз. Дойдох преди 4 месеца да пия кафе на тази тераска. Седнах, там бях въгъла, изпих си кафето и като се почувствах така толкова добре от тази природа, от тази гледка, че просто ми се прииска да остана. А ти в Поговорих София какво се занимаваше преди това? Имах ресторант. Така е, и дойде. Дойдох, запознах се с собствениците, харесахме си, реших, че по-добре да съм тук на спокойствие, на природа. София вече е прекалено много хора станаха и прекалено много натоварено е. Пък и вече така човек като мина едни години, когато спре да ходи по дискотеки, защото тук нали, няма такива занимания, търси повече спокойствието и хубавата гледка, природата. Изглеждаш много модерен човек и затова и те питам, как един модерен човек може да издържи на тази тишина? Модерен човек, да, но какво значи модерен човек? Аз не съм хижар, аз съм готвач на хижата. Живееш в хижа, т.е. Отговарям отваряш за кухнята. сутре. Така, По цял ден си имам занимания
Има персонал, който е много добър, стана екип. Вече мога Колко да кажа, човека сте? 7 човека е екипа на кухнята. Аз съм главният готвач. Кога ти е най-натоварен? Най-натоварено петък и събота, когато си дойдат групите. И цяла нощ. Цяла нощ не. Но кухнята работи до рано. До 9 часа и на самообслужване, така че за сега, разбира се. Има Добре, идея. а сутрин в колко ставаш? 7. В смисъл, аз ставам в 6, но от 7 часа съм Палиш камината? пал камината, след което влизам в кухнята и започвам да се подготвям за обяда. Закуската идват две жени и започват да правят мекички, сандвичи, принцески. Има И ли така. продукти, които се намират само тук, да кажем в София, не си използвал? Ами, ние се опитваме да изкупуваме продукцията на Местните местните производители? производители и по този начин работиме с натурални продукти. Сладкото, което хапвате, си го правим и ние тук на место. Опитваме се наистина да бъдем природосъобразни. Веси, ти опита от сладкото. Какво е твоето мнение? Сладкото е направено с едно от баба. Толкова е вкусно, толкова е чисто и в София ние не можем да намерим такива продукти, освен в биомагазините, които са с много голяма надценка. А да не говорим... За виното. За виното да не говорим колко е хубаво, а тук просто и самата атмосфера, чистия въздух допринасят за качеството на храната и цялата обстановка много помага да се отпусне човек и да се наслади. Обаче на мен все още не ми е много ясно. Аз също много го харесвам. Стаята беше прекрасна, въздухът е прекрасен, но ти си имал много активен живот. Нали, говорихме си за старите времена, за Кимбо, за най-различни дейности, които са се случвали дори преди промените, които си видял, преминал. Тук вече може би години да си оказват влияние, а и миналата година имах честта да попадна в екипа на Пимпирев и да стигна до Южния полюс и след 2 месеца прекарани там. Да, това е също много интересно. Без никаква комуникация, човек свиква и се примирява със себе си и започва да му харесва. Разкажи ни за Пимпирев, защото хората не знаят какво се случва с българските. Напротив, вече откакто имаме кораб, който си е български кораб, с който се пътува до Антарктика, доста се популяризира експедицията. Да, има ли са повече хора тази година? 35 човека ми каза. Миналата година. Вече миналата. Сега в момента са по-малък екип, предимно от учени. Миналата година се строи новата база, затова имаше нужда, нали, от повече хора, съответно и от професионален готвач. И как се спи на място, където няма нощ? Как се спи? Спи се. Свиква се. Добре, освен тишината, какво оттам запомни като уникално? Не знам какво запомних оттам, но много се развеселих, когато си купувах цигари за там и си купувам така едно прилично количество и магазинерката вика, за какво сте толкова много цигари? Да не ги дигат. Викам, не ги дигат, ами ще пътувам на място, където е по-отдалечено и цигари по-трудно се намират. Къде бе? Викам, ми на Южния полюс, нека да ми донесеш магниче. Те там не продават. Там вика, няма магазини. За какво ще ходиш тогава? Много беше забавно. Направи ли снимки от там, поне? Разбира се. Да. Много ти благодаря. Ще дойдеме пак, за да ни разкажеш, защото ти имаш толкова много истории. Аз направо не знам как с тея толкова много истории. Тук живееш на такъв рай, на спокойствие, на тишина. Просто пак казвам. Извинявай, трябва да обясня, че малко си се заблудила, защото тук е много интересно, идват много хора и всъщност вместо аз да ходя при хората в София по ресторантите, те идват при мен тук. И виждаш всичко пак. Пак виждам всичко, пак се запознавам с много хора, те се запознават с мен и е доста весело. Връщат ли се? Да. Това е най-важното. Мога да заявя, че наистина се връщат, което мене много ме радва, защото аз не очаквах. Мислех, че просто тук ще е една вратележка от хора, които идват заради пещерата, проходна, Божиите очи, но се оказва, че всъщност те се връщат и се резервират за след месец, след 2. Според мен вие сте част от причината хората да се връщат. Се много благодаря и ние ще се върнем. Мерси.